Ето, драги зрители, чувате как свири кортата. След малко ще чуете авансчето. Ето го, ето го. Оператор, продуцент, режисьор, тон режисьор, Меджика. Бат Сашко. Това е Меджика, ако не знаеш. Това е Меджика. Ето поредното ширанче. Днешния уикенд. Разцепихме им джуките днес, което рядко се случва напоследък, тъй като много хора хвърлят мрежи, браконерстват и няма риба за нас на ловците. Айде, моето момче. Така, вземи въздух. Кепчето след малко. Аз сам ще си го взема, стойте. Thank you very much. Така, с лявата ръка оставате кепчето във водоема, с дясната ръка насочвате рибата към кепчето. Помагате някой път с лявата, с финес. Айде, измори ли се вече? Айде, стига толкова. Стига давай зор толкова. Айде. Стига давай зор. Айде, вземи си го малко. Това е същото тикенце, което излагахме преди малко. Клякате с десния крак, дясната ръка, лявата ръка върти. Човек, който казва на шарани 2,5 кг тикенца, какво да ви кажа повече за него? Да, ето насочвате с въдицата, насочвате рибата към кепчето. Айде, стига давай за отсъдък. Айде. Айде, че бицепс направих от вас днес. Такачка. Насочвате така лекичко и го вкарвате в кепчето. Благодаря ви. След малко ще бъде пуснато това тике в водоема. Дънната, ако обичаш, дай ми на мен iPhone, а пък ти се заеми с дънната. Така, ето виждате, дънната на другия край се обажда. Може би е нещо от този род. Така, сега ще го откачим и ще го пуснем във водоема. Кое да махна? Сега точно не мога. Тъй като много лошо се е хванал. Чакай малко, че тук стана нещо. Стой, Мирин, стой. Готово. Готово, стой, Мирин. Само че нещо скъсахме тук. Ще видим после за какво става въпрос. Ето, вижте го. Драги зрители, ето го ширанчето. Пускаме го във водоема, за да порасне още по-голямо. Така, той сега след малко ще се го сифери. Ще вземе и ще се отплува надалеч. Само една секунда да отплува моето ширанче. Ето го. И отиваме да снимаме рибата на Бат Сашко аванс. Така. Само една секунда.
Така, тук има едно също тикенце, което се е фанало. О! Тук имам тикенцето на тебе. 3 кг шаран тикенце. Айде. О, забрави да го пускам. Айде. Да бе, тикенце. Ох, на батко тикенцето. Ох, на батко тикенцето. Ето го. Това е даже 4 кг според мен този шаран. Добре, айде до следващия път.